спрямо Тибо Вион. Всичко това обаче сякаш с цел от гледна точка на Александър Томаш и поведението на левия му бек. Питас от дистанция! Брилянтно! Сякаш чакането за дебютния гол на Йоанис Питас с фланелката на ЦСКА си струваше. Класата струва пари, казват мнозина, и сякаш виждаме защо. Марселино Карясо към Йоанис Питас, който комбинира с Мика Пинто, направи няколко крачки назад, остана абсолютно непокрит. И след това шах и мат за Анатолий Господинов, без никакви шансове за стража на гостите в тази ситуация. Красота. И истинска наслада за Йоанис Питас, която кипърският централен нападател на домакините